Случва се нещо особено. Калина току-що беше отнесена във вълшебния свят на Сезам. Да, това е блаженството от добрия късмет. Пожелай си още повече на sezam.bg. Здравейте, скъпи приятели, добре дошли в 10 минути с Виктор Ангелов. Първо искам да благодаря на нашия генерален спонсор Sezam.bg, както и на моят съдружник и режисьор Рой Хил. Днес мой гост ще е шампионът Йоана Жилкова. Йоана Жилкова е една от най-титулованите български бикини фитнес състезателки. Освен подвизите и на сцената, тя е модел, актриса, както и майка на две деца. Сред най-престижните отличия са десетки призови места на европейски и световни турнири от IFBB, Diamond Cup, както и титли от републиканското първенство у нас. Нека 10-те фит минути с Йоана Жилкова да започнат сега. Здрасти, Йоана, много се радвам, че го слушаш моето предание. За мен е чест и удоволствие да си тук. За мен също, много благодаря за поканата. Би ли се представила на нашите зрители? Коя е Йоана Жилкова? Да, както разбрахте, аз съм Йоана, бикини фитнес състезател, също така съм майка на две прекрасни деца, финансист по образование, но професионално се занимавам като атлет в категория бикини. Да, както видяхте във визитката, това беше супер скромно представяне. Добре, как се напали по тази категория главно и да занимаваш с фитнес? По категорията съвсем случайно. Моя треньор е и мой съпруг и през 2018 той, тъй като е голям фен на бодибилдинга, реши да се пусне в една от категориите. Съответно аз попаднах за сцената, там получих няколко запитвания вие от коя точно категория сте, не? Тъй като нали, жените са разделени на височини. И това ме наведе на мисълта всъщност, че аз ставам за това нещо. Като при това, разбира се, аз съм спортувала общото цял живот. Първоначално като дете тренирах акробатика, след това в тинейджърските години малко прекъснах. И някъде от около 20 години вече фитнесът е част от моя живот, общото когато се срещнах с съпруга ми. Но тогава, преди да започна професионално да състезавам, тренирах без някаква конкретна цел, много хаотично и просто бях едно така слабо момиче. Докато тук сега вече градиме определена форма, която се търси в категорията. Да кажеш нещо повече за тези медали пред нас? Ами тези медали са съвсем пресни, топли и тежки. Да, така е. Буквално преди няколко часа се върнах от Аликанте, като преди 5 дни приключи състезанието, в което взех участие там. Това е европейско състезание към федерацията NPC. Изключително голямо, международно, бих казал световно състезание, защото идват атлети от цял свят. Все доказани и утвърдени шампиони. Аз обичам тези състезания, точно този тип. И ако се погледне така моята биография състезателна, къде ходя, ще се види, че основно са такъв тип състезания. И всъщност това е златния медал, който спечели в категория Masters и среброто при жени, най-високата категория. А нека да обясним за които не знаят, в категория Masters какво представлява, с каква разлика между другата категория? Разликата е единствено във възрастта. И всъщност при Masters обикновено най-често има разделение на височините само в две категории. Или до 163 и над 163 или 169, не съм сигурен. Да, възрастта няма значение. Да. При жените няма значение възрастта, там може да се пускат и девойки, и мастърс, там вече самата дивизия е разделена на височини. Какво гоним от тук нататък, понеже малко не ти достигна за... Ами гоним е прокарта. Съвсем малко не ти достигна. Съвсем малко, да, но аз смятам, че всичко с времето си, просто не е дошъл още моят момент. Не вярвам, че скоро ще се случи това нещо, ти ще кажеш по-късно какво да очакваме от теб, но сега те питам какви хранителни режими използваш по време на състезателна подготовка на основната спирата. Ами те горе-долу са близки, просто когато съм извън състезателна подготовка, нали, си позволявам и малко така да читна, така да се каже. Макар че този чит го имам и в подготовките си, тъй като въпреки че имаме най-изградена хранителна програма, която следваме, тя много често се мени спрямо формата ми, особено колкото повече се напредва във времето и се доближава момента за сцена. С моя треньор правиме общо взето всяка седмица някакъв чекинг, ревизия на тялото, какво, как, защо. И
този чекинг съответно зачестява, когато вече наближава състезанието, и тогава наистина режима се променя много често. Увеличава се, намалява се протеин, въглехидрат, зависи, нали. Сега за последната подготовка, всъщност след някои състезания, мога да кажа, че горе-долу хапвах в подготовката си около 250 грама въглехидрат на ден, около 150-180 грама протеин и около 60 грама мазнини спада. В смисъл, ориентировъчно казвам, не следя с точност нито калории, нито точно грамажи, но в този диапазон, да. А какви видове тренировки прилагаш в състезателен и в основен период? Ами, в основния са малко по-тежки, така като упражнения, с по-голяма тежест и малко по-нарядко. Давам си, нали, по-дълга почивка за възстановяване. Но пак са близки. Сега за последното състезание общото тренирах, падаха се някъде около 5 тренировки седмично. Имала съм в предишни подготовки, нали, времето, докато, защото ти с всяка подготовка изучаваш тялото си. И то се променя, няма как да е същата тренировка, същия режим в последствие. Преди съм имала и тренировки 6 дни седмично, но мисля, че това не е моето. С времето го научих, разбира се. Така че... А наблягаш ли на кардиото? Това е голям въпрос при жените, много често се получава. Не наблягам. В последната подготовка имах кардио, но изключително малко и то вече е почти на края. Да, защото много често възниква митът в нашия спорт, че главно кардиото не е чисти, но де-факто силовите тренировки са тези, които... Да, и всъщност да, основното всъщност е храненето. Там бъркаш ли, след това какви тренировки ще имаш, какво кардио ще правиш, нещата не се получават и резултати няма да са тези, които наистина търсиш. Да. Да те питам нещо малко по-различно. Коя е Ивана Жилкова в живота, освен тази на сцената с тези отлични медали? Ами, Ивана Жилкова в живота е майка, съпруга. Не знам какво друго да кажа. Хобита? Хобита. Обичам да рисувам, да готвя, но с готвянето не съм от тези маняци, така да се каже, които готвят, защото не се занимавам с фитнес, тези рецепти фит, така нататък. Mm-hmm. Така си обичам така да се наслаждавам на храната, както сега го направих. Имах 5 дни в Испания след състезанието, в които наистина се насладих много, много така с удоволствие на хубавата храна, хубавото време. Сама каза, че си преди всичко една, нали, радост, щастлива майка. Да, да. Да завърнем на един такъв въпрос, който доста, за жалост доста често е споменаван и засяга и България, и като цяло света. Забелязваме едно затлъстяване при децата. Според теб, откъде е проблема? От системата, от родителите, от децата? Защо така се случва? Ами, мисля, че на първо място идва от семейството, от родителите. Значи, това, което аз виждам, защото имам деца, нали, виждам, че масово родителите въобще някакси не предприемат някакви действия да огромотят така децата си за елементарна физическа култура. Аз, децата ми ходят, например, на плуване. Там също се извършват някакви такива елементарни упражнения, които много деца въобще не могат да направят. Не могат да направят 5 коремни преси, не могат да направят една лицева опора, което да. Не е редно. А също и за храната. Масово родителите въобще не се интересуват, не знам и аз, не се грижат, не се замислят всъщност какви са последствията от това какво дават на децата си. Разбира се, аз на моите деца също давам да ядат junk food. Не им налагам ограничения, но вкъщи основно се яде, нали, домашно приготвена храна. Трябва да има баланс. Да, да. Както обичам често да казвам, не трябва да има и крайности. Абсолютно. Но трябва да има някакъв баланс. Трябва да има баланс. Както и в подготовката ми, при мен аз задължително да балансирам и в храненето, не изпадам в някакви крайни хранителни режими, диети, които да ме унищожат, защото моята цел е наистина да се развивам професионално като атлет. И ако здравето ми не е добре и го съсипя с една подготовка, просто много какъв е смисъл? Абсолютно, и даже аз поделям твоето мнение, защото, примерно, ако постъпим така и сфорсираме
работа с примерно за дадено състезание, в следващите етапи няма можем да използваме максимум от себе си. Трябва да се мисли стратегически, особено ако човек наистина иска да се развива професионално. Абсолютно е другото, което когато има един поставен баланс, така и ни разваляме mm-hmm. нашето хормонално състояние. Напротив, mm-hmm. ние сеждаме до така. Да, когато направим един джинк фуд, нали, когато един cheat day, ние също повишаваме нашите ниво на серотонин допамин, което нали. Абсолютно, то даже в общото случай този джунк мил или този чит мил, чит дей е по-скоро те разтоварва психически, колкото физически. Абсолютно, да. Абсолютно. Да. Добре, тогава се върна на един друг въпрос, mm-hmm. пак свързан с обществото ни. В момента живеем в много трудни времена, в които всеки ден, както беше, заради коронавирус не затварят, карантини, отварят зали, затварят зали. И се съвра един много голям проблем, който се случва и го наблюдаваме, че хората започват масово да се обездвижват, особено като са затворени, надават с килограмите. Да. По какъв начин могат да предотвратят това нещо да случва, евентуално ако се затворят отново? Ами, за съжаление, човек не го ли реши сам за себе си да промени това нещо и да се хване в ръце и да действа, е малко трудно, но в крайна сметка в социалните мрежи има изключително много хора, които инфлуенсъри и така нататък, които показват различни тренировки, методи как да спортуваш, особено видяхме по време на карантина. Наистина има варианти, имаш ли желание, има и начин. И съответно, те могат сами да намерят някой, който наистина ги вдъхновява, мотивира да го следват и да действат. Абсолютно. Сега нашия продуцент и режисьор Рой Хил е подготвил най-знана за теб. Надявам се да останеш доволна и да кажа своето мнение за тази изненада. Здрасти, Мация. Радвам се за успехите, които постигаме заедно. Посланието ми е да ги продължава да живееш в мечтите си. You can do it. А това не го очаквах, наистина. Така ли? Въпреки да всичко те намерах. Как е запазил тайната? Представи си колко много те обича. Имам и още едно. Още? Да. Добре. Сега по цяло време, това ли мисля, кога става? Защо те, да, ме оставиха, аз това беше в един дните, в който трябваше да излизам, мисля, че втория ден. И ме оставиха така съвсем спокойно, на мен караха да ходя на разходка, да се стана в хотела, да. Страхотно, да. Надявам се, зарадвахме. Да, много. Какво за теб са тези хора? Ами всичко. Всичко, без тяхната подкрепа, просто... Аз съм, така да се каже, нищо. Децата ми за първи път ги заведох на такова голямо състезание, от такова ниво и то в чужбина. Присъствали само в България, мисля, че два пъти. Изключително много се мотивираха, надъхаха да спортуват, защото те в момента са в такъв период, който променят и мнението. Ту са така мотивирани да тренират, ту не са. Но определено подейства много положително и много се вълнуваха за мен, за сцената наистина не очаквах такава подкрепа от децата си. Просто невероятно. Какво да очакваме от теб за бъдеще? Ами за бъдеще надграждане, още състезания. Не мисля да спирам, просто това е моят живот. Открих го съвсем случайно, но това е моето нещо. На сцената се чувствам жива, щастлива. Дори и сега настръхнах само като говоря. И нямам търпение просто да отново да съм там. Страхотен отговор. Сега имаме специален въпрос от нашия генерален спонсор SEZAM.BG. Кога в живота ти се усмихвал късметът? Ами, според мен късмет е това, че всеки ден също се събуждаме, сме живи и здрави. Може би късмета ми се усмихна, когато срещнах наистина моят човек до мен, който е съпругът ми Христо Жилков, защото с него създадохме едно прекрасно семейство, това е най-важното и това е. Всичко, както каза, всичко. Да, всичко. Ако някога смяташ, че късмета може да смихне отново, може да посетите сайта на нашите генерални партньори SEZAM.BG и да разгледате промоциите, сред които 100% начален казино бонус на първите 3 депозита.
общо до 900 лева и 100% начален бонус спорт до 150 лева. Пожелавам ти успех във всичко. Благодаря. Само напред, нагоре и вярвам, че се ни радваш се повече и повече. Благодаря. Благодаря. И на вас също и успех. Успех. Здравейте, скъпи приятели! Днес ще ви покажем тренировка за рамо с прекрасната Александра Димитрова, нашия професионалист. С кое упражнение ще започнем? Нека започнем с рамени преси, с дъмбели, но също така става и с лосп. Характерно при това упражнение е, че пускаме бавно до 90 градуса, а горе събираме ръцете. Друго характерно за това нещо е, че може да го когато го правим с штанга, много трябва да внимаваме при самото спускане, да не се направи на контузия. Затова бъдете внимателни винаги на щрек. Упражненията, които ще направим, са 4, а сериите в първото упражнение са между 3 и 4 споразъви, защото са малка мускулна група. Друго упражнение за предната част на рамото е повдигане на дъмбели. Вдигаме ръце до нивото на очите, пускаме плавно и бавно. Може да използваме и вариант, освен с дъмбли с штанга, като също по същия начин акцентираме върху предна част на рамо. След това преминаваме към средното рамо, като там какво правим? Там повдигаме дъмбели настрани. Абсолютно, като може да фиксираме, може да се изпълнява отпред или встрани, но ние акцентираме върху страни, за да може да има по-голяма изолация на средното рамо. Ако имате също уреди, които позволяват да изолират и лакът да става, още по-добре. Още по-добре. Като повторенията са като пред другите, може да са между 8, 15, 20 спорт, зависи какви са нашите цели. И следващото упражнение, което сме избрали за задно рамо е? Изнасяме ръцете в страни, леко сме приклекнали, като се стараем корема да ни допре в колената. Друго характерно за това упражнение е, че винаги трябва кръста да ни справим, за да направим контузия. Да. Повторенията са пак между 8 и 15, по зависи нашите цели и седите са около между 3 и 4. Важно е през цялото време главата да гледа напред, нали, да няма движение надолу, нагоре, настрани. И да останем фокусирани. И мотивирани, както да. Винаги. Така че това е тренировка днес, която сме направили с различни варианти и всичко зависи от това какво искате да постигнете. Успех!